Какво става, хора? Решихме днес да направим един влог, както че имаме малко на лостове. Се поразкараме до там, ще се поговорим малко и ще ви покажем някаква малка част от тренировката. Сега да не нас завали. Времето е малко кофти. И се надяваме, че няма. Пък и вече сме тръгнали. Жената вика, нон-стоп съм бил задъхан. Елайте тук качи този бед на минус 15, им да няма си задъхан. На тия килограми. Да. Вече не съм толкова лек. От 63 да качиш на 70 и кусур за няколко месеца, тялото още свиква. Верно. В момента и мога да качваме набавя килограми двамата. кислород. И малко трудно се справяме с придвижването. Бълг. Тежко ни идва. Колко още преди няколко месеца Да. смятам, че ще качваме. Ами, поне моите планове са да кача близо 75 до 80 до края на годината, което мисля, че вече някъде да стане, но поне до края на зимата, може би до края на февруари, след което вече някакъв кът ще влезе. Аз смятам до 85, ако мога да стигна по някакъв начин, което е доста трудно. Предвид в момента как се движа с килограмите. Ама ще видим какво ще стане. Ако не, ще държим до 80 и ако изглеждам така както искам, може би ще се поддържам на тези килограми, колкото мога. И затова аз предпочитам да имам малко повече разнообразие в моите тренировки. Дали на лостови, дали фитнес, няма значение. Зависи как се чувствам. И така. Ела тук е пиле. Само да го шибнеш някак. Някой ръбе тук. Да се записвам, той да е паднал от мен. Не обичам не само фитнес, да забия в залата. Дори не мога да е лошо времето. Ако имам мерак и кеф, пак се пусна до лостовите, докато при Криско мисля, че не е така толкова. И аз предпочитам като се фокусира върху едно нещо и да правя само него. В момента като е залата, фитнеса, пауърлифтинг, няма как да правя някакви неща, които да ме подобрят, в тази насока на лостите. Примерно и затова Но за съжаление човек не трябва да съжалява. избягвам. Първо, че не искам да си направя някаква контузия, примерно. Разбираемо. И второто е просто защото имам някакви други цели в момента. Много тежко му става, като му кажа на лостовите. Да. Особено ако е на път да завали навън. Ами не, при нас лостовите са на 20 минути баир. 20 минути, 10 минути вървим. Не го чуете. Сега тук има 3000 стъпала, изкачваме шипка. И с 5 минути сме горе. И на завалява между другото. Да, май завалява. Много е смел моят приятел, че иска да ходим на лости. На дъжд. На дъжд. Тот баш тук завалява в момента. Просто се закапа. Вярно е. Слагаме качалките, ще тренираме колко можем. Ти ще тренираш, аз ще снимам. Да, той ще снима. Аз ще направя на карта тренировка, колкото успея. Ако ни завали прекалено много. Нормално, че хора в момента се оправят за дискотека, ти къде си тръгнал? Нали? Така, ние тук нямаме дискотека, но все пак предпочитам вече да отида на тренировка, отколкото се оправям за дискотека и да се напукам на свиня. Още преди нея, даже. Аз докарам да изкачва по-нини тук. Не знам какво си помислили тук нашите управници на гърда. Смисъл, ще сложим лостовите на най-трудностъпното място, на върха. Там да може минимално количество хора да са навия да отидат до там и да тренират. Спорят хората да спортуват по този начин. Да, според мен искат да си останат дебели. Нещо тук в Германия. Подкрепям, че това не е добра идея. В Германия има достатъчно хора, които ежедневно виждаме в градския транспорт и в фитнеса дори, които са повече от затлъстели. Тук освен вълци, няма кой да дойде да тренира. Някакви лисици от гората. Тежка тренировка ще е, да знаете. Точно фане някаква виелица тук. Батко, не знам. Значи нямаме късмет, точно преди излезем беше окей. Стигаме точно тук в парка Значи и съдбата започва да иска росе. ние да не може да изкараме ново видео днес. Точно когато решим да снимаме, времето че е най-гадно. На това ще решим да го направим. Та анемия. С 5 години искам да сме някакво по-топло местенце. Светличко да е, ако може в 5 часа. Така да ми вали и да ми такова по никой време, бал съм у майката. Stop it. Get some help. Всичко наред ли? Да.
Много гадно е. Наводних се, Владко. Приключихме тренировката. Беше кратка, но се получи добре. Започна вали по-силно и не само може да тръгнем по-рано, колкото мислихме. Решаваме да прекратим. И сега минаваме през магазина, купуваме нещо за хапане и това ще е от нас. Average Walk от Германия. Вали, трябва да се адаптираш. Трябва да правиш всичко и в дъждовни условия. Така е. Бяхме решили днес, ще трябва да снимем тренировка от лостовете. Въпреки лошото време, решихме да дойдем да я заснемем все пак. Това беше всичко от нас за този кратък влог. Надявам се да ви е харесал. И ако трябва да го опишем с две думи, не се предавайте пред нищо и не си намирайте оправдания. Това е. Нещата, които трябва да свършите, ги свършете, за да може да има прогрес. Това е всичко от нас. Желаем ви спокойна вечер и до следващия път. Чао, чао. Чао!